Има съперничества, които траят един сезон. Има съперничества, които траят десетилетие. А след това е това между Валентино Роси и Марк Маркес. Толкова голямо съперничество, че все още днес, повече от 10 години по-късно, продължава да разделя милиони фенове по целия свят. Най-невероятното е, че тази история не започна с омраза. Започна с възхищение. Марк Маркес имаше постър на Валентино Роси в стаята си. Събираше неговите мотоциклети. Имитираше го, мечтаеше да бъде като него. Но същия човек, който вдъхнови Марк, стана неговия най-голям враг. И най-лошото от всичко е, че един единствен сезон завинаги промени историята на MotoGP. Сезон, който струваше на Роси 10-тия му титул, който превърна Марк в злодей за милиони хора и който остави рана, която все още е отворена. Защото това не е просто история за мотоциклети, това е история за его, за власт, за обсесия и за това как един идол и неговият почитател завършиха с взаимно саморазрушение. Преди да започнем, кажи ми нещо в коментарите. Отбор Роси или отбор Маркес. За да разберем какво се случи през 2015 година, трябва да се върнем няколко месеца назад, в Аржентина, на третата среща от шампионата. Там, в маневра, която малко хора помнят, но която се оказа решаваща. Роси и Маркес вече бяха се сблъскали на пистата. Леко докосване, което почти беше забравено, но което започна да сее недоверие между двамата. Истинският детонатор дойде няколко състезания по-късно в Австралия. Маркес и Роси бяха главни действащи лица в една от най-впечатляващите битки на сезона, сменяйки лидерството отново и отново до последния завой. Беше чисто състезание, дори похвалено от специализираната преса. Но веднага след това Маркес изпревари и Хорхе Лоренцо, съотборника на Роси и неговия голям съперник за титлата. За Роси това не беше случайност. Започна да се убеждава, че Маркес използва своята скорост, за да помогне на Лоренцо в борбата за шампионата, въпреки че нямаше реални доказателства за споразумение между двамата испанци. С това подозрение в главата си, Роси пристигна на пресконференцията преди голямата награда на Малайзия и отправи публично обвинение. Той каза, че целта на Маркес не е само да печели състезания, а да помага на Лоренцо да му отнема точки в класирането. Това беше изчислен удар, замислен да оказва психологически натиск върху пилот, който е едва на 22 години. Но резултатът беше обратен на очаквания. Маркес, далеч от това да се уплаши, реши да отговори на пистата и го направи по най-решителния начин. Все пак, под задушаваща жега, Маркес се залепи за задното колело на Роси в продължение на няколко обиколки, изпреварвайки го и оставяйки се да бъде изпреварен отново, в демонстрация на контрол, която целеше само едно – да му накара да загуби време и да му покаже, че не смята да се остави да бъде оплашен от думите му. Бяха повече от 10 промени в позицията само за няколко обиколки, нервно състезание на повече от 180 км в час. Роси, все по-фрустриран, в крайна сметка реагира в завой 14, затвори траекторията, изблъска Маркес навън и при последвалия контакт мотоциклетът на испанеца падна на земята. Това, което се случи в този момент, остава предмет на дебат. От бокса на Хонда се увериха, че имат данни от телеметрия, които доказват умишлен удар от страна на Роси. Маркес поддържа тази версия и до днес. Но самото ръководство на състезанието, след като прегледа кадрите с двамата пилоти почти час, заключи, че няма достатъчно доказателства за умишлен удар, въпреки че определи, че Роси е предизвикал падането, като е извадил Маркес от траекторията умишлено. Наказанието беше 3 наказателни точки, които добавени към една, която вече имаше за предишен инцидент с Лоренцо и Мизано, го принудиха да стартира от последната позиция на решетката в решаващото състезание в Валенсия. Роси се опита да обжалва наказанието пред спортния арбитражен съд, но обжалването беше отхвърлено. Той стартира последен в Валенсия, но се изкачи до 4-та позиция. Забележително представяне предвид обстоятелствата, но недостатъчно, за да предотврати Лоренцо да бъде обявен за световен шампион. Самият Роси по-късно призна, че грешката му не беше това, което се случи на пистата, а че е отправил тези обвинения дни преди това. Ако беше запазил съмненията си, вероятно състезанието все пак щеше да премине нормално и той щеше да пристигне в Валенсия с реални шансове за титлата. Последиците бяха много по-далечни от шампионата.
Атмосферата в Падекса стана толкова враждебна, че Дорна трябваше да засили сигурността на Лоренцо и италианските състезания от следващия сезон, предвид заплахите, идващи от секторите на фанатизма на Роси. Имаше дори журналисти, които се опитаха да се промъкнат в къщата на Маркес преди финала в Валенсия. И епизодът беше толкова сериозен за кредибилитета на шампионата, че финалът напълно преработи дисциплинарната си система, създавайки независима комисия от ръководството на състезанието, за да предотврати подобен случай да зависи от критерия на един човек в горещ момент. Сепан не само му струваше титла на Роси, но завинаги промени правилата на играта в MotoGP. Това, което прави тази история толкова завладяваща, е, че Маркес не се появи като враг, а като фен. От дете беше обсебен от Валентино. Стаята му изглеждаше като музей, посветен на италианеца. Имаше постери, снимки, реплики на неговите мотори и ясна цел – да бъде като Роси, но пътят до MotoGP не беше права линия. Маркес дебютира в световния шампионат в 125 кубически сантиметра през 2008 година, едва на 15 години, и му отне 3 сезона, за да намери своята най-смъртоносна версия. През 2010 година стана шампион в тази категория с разтърсващо превъзходство, а на следващата година направи скок в Moto2, където отново спечели всичко в първия си сезон. Нещо, което вече тогава започваше да привлича вниманието на инженерите на Хонда. Нито един пилот не беше достигнал кралската категория с такова незабавно доминиране на всяко стъпало. През 2013 година той се приземи в MotoGP едва на 20 години, ставайки най-младият пилот, дебютирал в кралската категория от десетилетия, и го направи, счупвайки абсурдно количество рекорди. Той спечели шампионата в своя дебютен сезон, нещо, което изглеждаше невъзможно. За да разберем мащаба на това, представи си да влезеш във Формула 1 и да спечелиш през първата година. Това направи Маркес. Той го постигна, като се възстанови след тежко падане в Асен, което му причини двойно виждане в продължение на седмици. Проблем, който той скри от собствения си отбор от страх да не загуби титулярното място. Той кара няколко състезания с двойно виждане, без никой да знае, и въпреки това продължи да събира подиуми. Тази информация, която стана известна много по-късно, обяснява отчасти защо съперниците му започнаха да го гледат с комбинация от уважение и тревога. Той не само беше бърз, но и можеше да се състезава на границата дори при условия, които биха спънали всеки друг пилот. Изведнъж се появи пилот, който не се страхуваше. Той не уважаваше иерархии, не уважаваше имена, не уважаваше легенди. Той просто виждаше съперници. И Роси започна да разбира, че момчето, което преди искаше автографи, сега искаше да заеме неговия трон. Тайното оръжие на Маркес беше да кара там, където никой не можеше. Много хора вярват, че това съперничество беше въпрос на личност. Но реалността е, че всичко започна от скорост, защото Маркес донесе нещо, което никой не притежаваше – напълно нов стил на каране. Докато други пилоти се опитваха да поддържат мотора стабилен, Маркес правеше точно обратното. Постоянно го водеше до границата на бедствието. Представи си да караш по лед и всеки път, когато колата започне да се подхлъзва, вместо да коригира, продължава да ускорява. Това беше Маркес. Неговата техника революционизира MotoGP. Използваше лъкътя си като опорна точка. Спасаваше невъзможни падания, влизаше в завои с абсурдни наклони. Но за този зрелищен образ имаше много конкретно техническо разбиране. Маркес разбра преди всички, че съвременните гуми и електрониката за контрол на сцеплението позволяват да се толерира много по-високо ниво на задно подхлъзване, отколкото повечето пилоти смееха да изследват. Вместо да спре преди завоя и да поддържа мотора в чиста траектория, както бяха правили цели поколения шампиони, Маркес спираше по-късно, завиваше с вече подхлъзващ се заден край и разчиташе на собственото си телесно равновесие, буквално опрян на асфалта с лъкътя, за да коригира падането в реално време. Този жест, известната опора с лъкътя, не беше поза. Това беше инструмент за управление, който му позволяваше да чете точния ъгъл на мотора и да предвиди момента точно преди да загуби напълно контрол. Инженерите на Хонда, анализирайки телеметрията на тренировките му, се сблъскваха с ъгли на наклон и стойности на подхлъзване, които на хартия трябваше да завършат с падане почти винаги. И все пак Маркес оставаше на крака. Тази способност да избягва максималната зона на риск.
Тази зона, която други пилоти избягваха от инстинкт за оцеляване, се превърна в тяхното най-трудно за репликиране конкурентно предимство, именно защото не беше само въпрос на физически талант, а на толерантност към риска и доверие в собствените им рефлекси, което беше почти аномално дори сред елитни пилоти. Затова започна да печели толкова много. И затова ветераните започнаха да се притесняват. Те не се състезаваха срещу друг пилот, те се състезаваха срещу някой, който пренаписваше физическите граници на MotoGP. И Рози го знаеше. Знаеше, че вижда бъдещето, а бъдещето идваше с ужасяваща скорост. За да разберем защо това съперничество беше толкова огромно, трябва да разберем кой беше Валентино Рози. Защото Рози не беше просто шампион, той беше MotoGP. В продължение на години той беше лицето на шампионата. Причината, поради която милиони хора започнаха да гледат състезания. Той печелеше, но също така и развлекателства, празненства, шеги, спорове, декларации. Винаги имаше шоу. Преди Маркес Рози вече беше се изправил и преодолял няколко поколения съперници. И всяка от тези битки оформяше неумолимия състезател, който щеше да стигне до Сепанг през 2015 година. Първи бяха Макс Биели и Сете Гивернао. Дуелите бяха белязани както от скорост, така и от взаимно презрение извън пистата, където Рози научи, че печеленето на състезания не е достатъчно, ако не спечели и наратив. След това дойде Ники Хайден, с когото през 2006 година преживя едно от най-спортните съперничества в кариерата си. Загубено от Рози в последния завой на последното състезание за годината. Удар, който дълбоко промени отношенията му с Валенсия като сцена на драматични финали. Почти сякаш съдбата настояваше да ги връща винаги на същия маршрут в моментите на най-голямо напрежение. По-късно се появи Касай Стоун, първият пилот, способен да го надмине в чиста скорост с едно Дукати, което никой друг не успяваше да укроти. Загуба, която Рози никога не успя напълно да преглътне и която го подтикна. Години по-късно да подпише с самото Дукати в неуспешен опит да разбере отвътре онзи мотоциклет, който му беше причинил толкова много болка. И накрая Хорхе Лоренцо, собственият му съотборник в Ямаха, с когото поддържаше напрегнато съжителство в продължение на години, белязано от разпределението на техническите ресурси в бокса и от вътрешна конкуренция, която самият отбор трябваше да управлява с огромно внимание, за да не разруши структурата на гаража. Рози обикновено се отнасяше към тези съперници като акули, които се появяваха през кариерата му, всеки с различен профил и които обикновено успяваше да неутрализира не само с скорост, но и с психологическа война. Знаеше как да създава съмнения, знаеше как да инсталира наративи в пресата, знаеше как да накара съперник да започне да се съмнява в себе си, дори преди да се качи на мотоциклета. С Виали и Живерно тази стратегия почти винаги проработваше, защото и двамата влизаха в психичната игра, която Рози предлагаше. С австралиеца обаче това проработи само наполовина, защото той просто предпочиташе да не участва в спектакъла и оставяше мотоциклета да говори вместо него. С Кон Лоренцо психологическото напрежение години наред се сблъскваше с пилот, обсебен от собствената си рутина, почти имунен на външни провокации, докато беше в своята концентрационна буба. Докато другите пилоти бяха резервирани, Рози разбираше нещо основно. Съвременният спорт се играе и извън пистата. Той беше толкова добър психически, колкото и на мотора. И много пъти използваше това предимство. Налягаше на съперниците, генерираше наративи, манипулираше обществената дискусия. Направи го с много пилоти. И обикновенно работеше, но маркирането на различен, защото не изглеждаше, че му влияе. Беше като да се опитваш да заплашиш някой, който не познава страха. Всъщност, самото обвинение на Рози преди да знаят, може да се прочете като опит да приложи същата формула, която толкова пъти му беше сработила с предишни съперници. Само че този път, вместо да генерира съмнение у Маркес, завърши с провокиране на противоположната реакция. Изложение на доминация на пистата, което търсеше, именно да му докаже на Рози, че думите му нямат никакъв ефект върху него. Това беше първият път в цялата му кариера, когато психологическата стратегия на Рози не само че се провали, но се обърна напълно срещу него, подхранвайки конфликта вместо да го деактивира. И това превърна Маркес в заплаха, различна от всички предишни. Не съперник, който трябваше да бъде победен на пистата и в пресата, а някой, който изглеждаше, че оперира в терен, където старите правила на Рози просто не важат. Много хора мислеха, че всичко ще свърши, когато Рози се оттегли, но се случи обратното. Съперничеството оцелявало дори след като Валентино окачил каската.
И това е нещо изключително рядко в спорта. Обикновено съперничествата умират, когато спрат да се състезават. Това не, защото 2015 никога не изчезна. През следващите години имаше опити за сближаване и нови епизоди на напрежение, които доказаха, че раната все още е отворена под повърхността. През 2018 година в Аржентина Маркес стана част от друг противоречив инцидент, като се сблъска с Рози в питлейна по време на самото състезание. Епизод, който отново отвори стари рани, отново предизвика освирквания към испанеца на всяко европейско гран-при и му струваше допълнителна санкция, която италианската преса не се колебаеше да представи като повторение на модела от 2015 година. Но имаше и моменти на искрено примирие. През 2016 година, само дни след смъртта на пилота от Мото2 Луис Алом, по време на тренировките в Каталония, Рози и Маркес се прегърнаха в затворения парк след състезанието. Жест, който за известно време изглеждаше, че омекотява отношенията между двамата, напомняйки, че отвъд съперничеството и двамата все още са част от същата общност от пилоти, изложени на същия смъртоносен риск всяка седмица, преди нови сблъсъци отново да напрегнат отношенията им в следващите сезони. Всяко интервю, всяко изявление, всеки сезон винаги завършваше с появата на темата. И докато Рози защитаваше своята версия на събитията, Маркес продължаваше да натрупва победи, шампионати, рекорди и това поддържаше жива дискусията. С годините Роси започна публично да поставя под съмнение разказа, който самият Маркес разказваше за детството си, като предполага, че възхищението, което твърдеше, че е изпитвал като дете, не е било толкова истинско, колкото се представяше. Това беше и начин да оспори емоционалната територия на историята. Не само спортната. Сякаш трябваше да разруши дори произхода на това възхищение, за да не чувства, че е отгледал с ръцете си човека, който му отне титлата. Маркес, от своя страна, никога не отговори с такава интензивност. И в различни интервюта настояваше, че детското му възхищение е било искрено и че случилото се в Сепан принадлежи на строго спортен план, който не трябва да замърсява това, което Роси е представлявал за него преди да стане негов съперник. Лоренцо, от своя страна, никога не криеше недоволството си от начина, по който се е живял титлата му от 2015 година, чувствайки, че сянката на сблъсъка между двамата му съперници напълно е затъмнила собственото му спортно постижение. Той спечели шампионата с авторитет, с повече победи от Роси през целия сезон и все пак премина в историята като човекът, който беше коронован на сянката на чужда полемика. Това чувство за несправедливост беляза отношенията му с Ямаха и ускори, според самия него, решението му да напусне отбора в посока Дукати, търсейки среда, в която кариерата му да не остава винаги подчинена на разказа Роси Маркес. Интересното е, че колкото повече печелеше Маркес, сянката от този сезон ставаше все по-голяма, защото за милиони фенове той никога не спря да бъде човекът, който развали 10-та титла на Рози, докато за други просто беше най-бързият пилот на своето поколение. Някой, който направи това, което всеки елитен състезател би направил пред лицето на публично и несправедливо обвинение, да отговори там, където боли най-много, на пистата. Две напълно различни реалности. В зависимост от това кой разказва историята, тук идва частта, която изглежда написана от сценарист на Холивуд. В продължение на години Рози беше абсолютният еталон. Пилотът, който всички преследваха, включително Маркес, но след това дойдоха травмите, операциите, трудните години. През 2020 година сериозна фрактура на дясната ръка, получена в първото състезание на сезона в Херес, принуди Маркес да премине през няколко хирургически интервенции и го отдалечи от пистите за повече от година. Това беше опустошителен период за някой, който беше изградил цялата си кариера на абсолютната увереност в собственото си тяло. Загуби подвижност в ръката, претърпя усложнения, които забавиха възстановяването му много повече от очакваното. Трябваше да премине през четвърта операция, когато коста просто не заздравяваше правилно. И в продължение на месеци дори не беше ясно дали ще се върне да състезава на най-високо ниво. Далеч не можеше да възстанови екстремния стил на управление, който го беше определял. Към тази травма се добавиха след това проблеми с диплопия, двойно виждане, които го принудиха да пропусне допълнителни състезания вече през 2021 година и които напомняха, почти символично,
В този култов епизод от първия си сезон в MotoGP, когато вече беше състезавал с двойно виждане без никой да знае. Много хора си помислиха, че Марк никога няма да бъде същият. Въпреки това той постигна нещо, което изглеждаше невъзможно – прераждане, отново да печели, отново да доминира и да се върне на мястото, където всичко е започнало – върхът. Неговото прераждане не беше линейно. През първите сезони след травмата Марк продължи да кара на мотоциклет, който постепенно стана по-малко конкурентен. И много технически анализи посочваха, че самият пилот натоварваше тялото си, вече ограничен, за да компенсира недостатъците на мотоциклета, който вече не беше на нивото на съперниците си. Решението да се раздели с Honda, марката с която беше спечелил 6 от 7-те си титли в MotoGP, беше интерпретирано от много хора като признание, че дори и най-дълбоката лоялност не може да поддържа кариера, ако машината вече не е на ниво. Неговият трансфер в Дукати, марката, която години наред беше неговият голям съперник на пистата и която освен това караше между другото самия Багнаия, изненада голяма част от публиката, но в крайна сметка му върна конкурентния материал, от който се нуждаеше, за да се бори отново за титли, доказвайки, че талантът му остава непокътнат, когато техническата среда му го позволява. Най-ироничното е, че сега Маркес достига числа, които все повече го приближават до Валентино Роси в историческите книги. И всяка нова титла, всяка нова победа неизбежно отваря сравнението между двамата, подхранвайки дебати за това кой наистина заслужава титлата на най-добър пилот на съвременната ера. Момчето, което събираше мотори от 46. Фенът, който имаше постери в стаята си. Той стана единственото лице, способно сериозно да оспори наследството на самия Роси. Нещо, което нито Лоренцо, нито който и да е друг съперник от неговото поколение успяха да постигнат с такава последователност през толкова години. И точно това прави тази история толкова мощна, защото в крайна сметка не беше съперничество между врагове, беше съперничество между две поколения, борещи се за един и същ трон. Две различни форми на разбиране на пилотирането, натиска и славата, принудени да съществуват в същия шампионат повече години, отколкото който и да е могъл да си представи. Съперничеството между Валентино Роси и Марк Маркес промени MotoGP завинаги, промени начина, по който феновете живеят този спорт, разделяйки цели трибуни между италиански и испански знамена на всяко голямо състезание и превръщайки всяко състезание, в което двамата споделяха решетката, в събитие, което надхвърляше простия спортен резултат. Промени отношенията в падока, принуждавайки отбори, комисари и дори самата федерация да преосмислят как се управляват конфликтите между пилоти от най-високо ниво. Нещо, което беше отразено в създаването на независим панел от комисари, който все още днес продължава да работи под логиката, родена от този хаос в Сепан. Фасциниращото е, че и двамата по свой начин в крайна сметка се нуждаеха един от друг, за да завършат собствената си легенда. Роси се нуждаеше от съперник, достоен за неговото наследство, за да не се чете кариерата му просто като дълга поредица от лесни титли срещу по-малки състезатели. А Маркес точно това нуждаеше от Роси. От черния дроб на детството си, превърнат в препятствие, за да има възходът му към трона драматичната тежест на свалянето на жива легенда, а не просто на добавянето на още една титла. В крайна сметка историята на Роси и Маркес не говори само за мотоциклети. Говори за това, което се случва, когато възхищението се превръща в заплаха, когато обединеното открива, че собственото му отражение, по-младо и по-гладно, идва да му отнеме мястото. И говори също за нещо, което всеки елитен спортист добре познава, че понякога най-трудният съперник за победа не е най-бързият, а този, който един ден е бил твоето огледало.